Две сериозни, големи, пораснали момчета. Дон Еди и Диджей Пън. И два сериозни, големи, огромни мотора. Как се развива българския рап според вас? Какво се харесва в момента на народа? Зависи за кой народ говорим. Тоест... Общо според мен хората се радват на по-новите неща. Тоест, това, което в момента са в щатите се прави, тук се повтаря, тоест, нали, копира се, нали, по-нови неща, по-танцовални денс, да го кажем, такива, нали, по-разчупени, нали, няма ги вече по-старите звуци. Тоест, малко останаха хората, които го създават. Въпреки, че ги има, да не забравяме, че ги има, които създават старите звуци. Не забравяйте, че всеки един commercial, както го наричаме, е правилно реализирал с underground. И това е една сцена, в която даваме на така наречените от теб underground изпълнители да реализират своите възможности пред публика и публиката сама да ги изнесе към комерса. Нещо напълно математически изчислено, не само тук, ние откриваме топлата вода. Истината е и друга, че нямаме далеч толкова underground. След малко пристигат Димчо и Фо, които разцепват вече 2 години клубове, дискотеки, палатки, паланки, села, мегаполиси. Пристигат Ума и Дума, пристигат Тоторутка, Веси Бонева ще покаже новото си парче брутално, в което ще разпали публиката. Уникални имена. С какво се отличават те от останалите? Ка да ги сравним с някои други. Няма да казваме имена. Усещам, че под елегантния ти въпрос търси скандал. И понеже преди малко зададе въпроса с какво хип-хопа днес е по-различен, може би от преди, ще ти кажа, ще използвам моя брат Гето Мен, който каза, спомням си, когато хип-хоп беше гласът на улицата, а днес хип-хопа са прически, лачени, маратонки. Всъщност истината е тук, че никой няма да дойде с новите си лачени маратонки, може би само аз, защото аз винаги съм с нови маратонки. Тук хората ще дойдат с новите си парчета, тук хората ще дойдат с заредени с нова енергия, заредени с нов ентусиазъм, да покажат, че хип-хоп е жив. Не е тайна за никой, Алекс, че този велик град Варна всъщност е, смея да твърдя, столица на хип-хопа, защото много неща тръгнаха точно от тук и до ден днешен, когато стане дума за хип-хоп и когато стане за парти, G-Old School, лейбъл, който проповядвам, се ползва със страхотен успех, не защото е толкова велик, а защото просто феновете тук са истински. И всеки път, когато застана, дали в екстраваганца, дали в нова текста, дали няма да изброявам толкова много клубове, виждам как хората искат само едно – култура, хип-хоп култура. Затова искам да помоля всеки един, който занимава с хип-хоп. Не забравяйте, че хип-хопа първо възпитава нашите деца. Затова внимайте какво ви е на устата и какво ви е в сърцето. Ти гледаш. Не бе, вие гледате. Не бе. Ти гледаш. Аз гледам. Не бе, вие гледате. Добре. Аз така, ти гледаш, ти гледаш, не, ти гледаш. Добре. Давай. Продължаваме, да, докато съм заграден. Ти гледаш. Не, ти гледаш. Ти гледаш. Не бе, ти гледаш. Не бе, ти гледаш. Не, ти гледаш. Не бе, вие гледате. ORV Plus.